Запитвали ли сте се, защо българският генетичен произход е толкова загадъчен? И кои сме ние, българите? Откъде идваме? От далечните степи? От древните пещери? Или сме смесица от народи, които са се преплитали като нишки в тъканта на историята? Защо нашата ДНК изглежда като пъзел, в който парчетата не пасват идеално, а вместо това разкриват слоеве от мистерии, изчезвания и неочаквани връзки? И какво ни казва това за човешката природа, че ние сме не просто потомци, а живи архиви на забравени миграции, климатични катастрофи и културни революции? Тези въпроси ни преследват отдавна, докато ровим из генетичните лабиринти на нашата нация. Представете си, в една малка пещера в Северна България, скрита сред скалистите хълмове, археолозите откриват скелети, които преобръщат представите ни за европейската история. Това не е просто находка, това е портал към миналото, който ни кара да се запитаме, защо българският генетичен произход е толкова загадъчен. Защото той е история на изчезвания без следа, на смесици, които не се виждат на пръв поглед, и на вълни от хора, които са се сблъсквали, сливали и променяли един друг. Нека ви разкажем тази история хронологично, от зората на човешкото присъствие в Европа до днес, с всички детайли, които я правят завладяваща и реална. Тя е като епична сага, където героите са не царските династии, а генетичните линии, които се борят за оцеляване. Всичко започва преди около 45 000 години, в мрачните дълбини на пещерата Бачо Киро, край Дряново. Тогава Европа е студен и враждебен свят, а последният ледников период е в разгара си. Мамути скитат по равнините, а неандерталците, нашите далечни братовчери, все още владеят континента. В тази пещера пристигат първите модерни хора, Homo sapiens, които са дошли от Африка през Близкия изток. Те били малобройни и смели пионери, които се сблъскали с неандерталците и се смесили с тях. Генетичните анализи показват, че тези ранни европейци от Бачо Киро имат около 3 до 4% неандерталска ДНК. И ето тук започва загадката. Тези хора, които са първите ни сънародници в Европа, изчезват без следа. Тяхната ДНК е по-близка до източноазиатската, както и до американските индианци, отколкото до по-късните европейци. Но защо това е така? Защото преди тези хиляди години се случват две големи катастрофи. Първо се появява студената фаза Хайнрихстадиал 4, внезапен климатичен шок, който прави Европа още по-негостоприемна. Второ, супервулканът Кампански Игнимбрит изригва и покрива големи части от континента с пепел. И така, тези ранни групи стават малобройни и разпръснати, като ефективният им размер бил толкова малък, че генетичният дрейф и локалните измирания лесно изтрили цели линии. Те остават като призраци в генетичния ни запис. Моделирането на съвременните европейци показва, че техният принос е под статистическия праг. Вместо тях, след около 37 000 години, пристигат нови вълни на култури от днешните земи на Русия и Белгия, които полагат основите на европейското генетично наследство. България, като кръстопът между изтока и запада, е свидетел на тази смяна. Загадката тук е, че ние не сме директни потомци на първите си предци. Те са път без изход, а нашата ДНК е разредена от по-късните мигранти. Преминаваме към мезолита, когато ледниците се разтапят и Европа се покрива с гори. На Балканите живеят ловци-събирачи, потомци на онези древни групи от хора. Те носят майчини хаплогрупи като U5 и бащини хаплогрупи като I2. Това са типичните европейски диваци, умели ловци и рибари, които се адаптират към реките и планините. В България ги намираме на места като Малък Преславец,
в близост до река Дунав. Те са малобройни, но издръжливи и оставят остатъчни следи в нашата ДНК, като около 15% от съвременните българи носят тези древни линии. Но загадката се задълбочава. Тези хаплогрупи днес са редки и не са доминиращи. Защо е така? Защото те не са заменени напълно, а са асимилирани. Демографските процеси са сложни – миграции, смесици, културни промени. И така стигаме до голямата революция – неолита, преди около 8000 години. От Анатолия, през Мраморно море, пристигат фермерите, хора, които са освоили земеделието в Чаталхоюк, огромно селище с плътно застроени къщи и ритуални фрески. Те носят нови хаплогрупи. Майчините са H, J, T2, K, а бащината хаплогрупа е G2A. Това е неолитния пакет. Те донасят със себе си пшеницата, овцете, керамиката и уседналия живот. В България те създават култури като Караново с селищни могили, които порастват слой след слой. Генетично те са смесица от близкоисточни и анатолийски ловци-събирачи. И тяхното влияние е огромно. Над 35% от нашата ДНК идва от тях. Все пак, тези групи не заместват местните общности напълно. В Малък Преславец, например, геномите показват около 82% анатолийска, 15% западноевропейска и 4% източноевропейска смесица. Това е история на контакти, женитби, търговия, асимилация. Това не са древни българи или траки, те са предисторическа популация, чието езици са загубени. Има мнение, че това са били пелазгите, но все още не може да се докаже със сигурност. Загадката е в прехода. Те донасят цивилизация, но тяхната чиста линия се размива. G2A е рядка днес, заменена от по-късни хаплогрупи, докато майчините линии като H са чести. Това показва, че генетиката не следва културата. Земеделието се разпространява, но гените се смесват. Преминаваме към енеолита преди 5 до 4 хиляди години. Балканите процъфтяват с варненската култура и най-старото злато в света, открито в некропола край Варна. Това са потомци на неолитните фермери, смесени с автохтоните жители. Те притежават медна и златна металургия, търговия с обсидиан, социална стратификация. Варненското съкровище със своите над 3000 златни предмета е доказателство за богатство и сложност, равна на Месопотамия. Но къде е загадката? Тази култура изчезва поради климатични промени и демографски срив. Тяхното наследство е в гените ни, но разбъркано, като те са мостът към бронзовата епоха. Тук идва и голямата степна вълна. Преди около 5000 години или около 3000 години преди Христа. От понтийско-каспийската степ пристигат народите на ямната култура. Те са пастири-номади, яздят коне, говорят протоиндоевропейски езици и носят бащини хаплогрупи като R1A и R1B. Това е като нашествие на викингите, но по-сложно. Те представляват на 40% от нашата ДНК днес. В България те влизат през третото хилядолетие преди Христа, както показват гробове в Смядово. Но защо загадката остава? Това не е било масово заместване. Вероятно елитни групи са наложили своята култура. Генетичното влияние е неравномерно. R1B е често срещана в Западна Европа, R1B в Източна, а в България е смесица. Те донасят индоевропейските езици, които ще формират тракийския. Но тяхното пристигане е доста интересно, без големи кръвопролития, а чрез бракове и асимилация. Стигаме до желязната епоха и траките.
една от най-влиятелните цивилизации в Древна Европа. Преди 3 до 2000 години те владеят Балканите. Войни с фригийски шлемове, златни съкровища, като Панагюрското, мистериозни религии с Орфей и Дионис. Генетично те са смесица от неолитните фермери, степните народи и местни ловци-събирачи с бащини хаплогрупи, като I2A, R1A и V13. Но загадката е шокираща. Тяхната генетична следа в съвременните българи е ограничена. Най-близките им потомци са в днешна Италия, най-вероятно чрез етруските, както и в Албания и Гърция. Но защо е така? Защото една голяма част от траките са асимилирани от римляни, гърци и по-късните мигранти. Римската империя ги интегрира, но гените им се разпространяват на юг. В България тракийското наследство е културно чрез част от езика и фолклора, но ДНК-то е разредено. Това е като да намерим, че нашите предци са емигрирали, оставяйки ни само спомени. Преминаваме към късната античност и средновековието. Преди около 1500 години през Карпатите пристигат големите маси от хора от север, които днешните историци ще определят като славяни. Те са земеделци и войни, като носят своите езици и култура. Генетичното им влияние е умерено, около 20 до 30% в българската ДНК, с хаплогрупи като I2A и R1A. Интересното е, че те формират до голяма степен езика ни, но не заместват напълно гените ни. Скоро след това идват и българите, смятани за тюркоязични номади от степите и описани от византийците като свирепи конници. Но това е една лъжа, която генетиката доказва по безспорен начин, а именно само около 1,5% от съвременните българи носят централно-азиатски хаплогрупи като C или Q. ДНК-анализите показват, че древните българи са предимно с европейски корени. Тук можем да кажем, че генетично древните българи са наследници на по-древните балкански и причерноморски народи, които винаги са населявали тези земи. Затова гените повече не са се променяли от тогава до днес. А определянето им като тюрки е просто смешно и погрешно. Интересно е, че с падането на България под османско робство за цели 5 века, нещата с генетиката почти не се променят. Османците носят техния ислям, архитектура и храна, но генетично има почти нулево влияние. Хаплогрупи като J2 са чести, но те са от по-ранните близкоисточни миграции, а не от османците. И въпреки ислямизацията и смесените бракове, гените остават европейски. Това е доказателство за устойчивост, културни промени без генетична замяна. Днес българите са мозайка от 3 основни групи. Около 40% са анатолийски фермери, около 40% от степните народи, около 15% са ловци-събирачи, плюс малка част от други остатъци. Имаме едни от най-разнообразните хаплогрупи в Европа, IV-13 от Балканите, R1B от Запада, R1A от Изтока. А регионалните разлики също са интересни. Северо-Изтока е по-степен, а югът по-анатолийски. Загадката е в преплитането. Ние сме смес от миграции без прекъсвания. Като българите дават името и част от езика, траките дават културата и друга част от езика, но ДНК-то е малко по-различно. Тази загадка ни учи, че човешките общества са устойчиви. Те се адаптират, смесват, оцеляват. Българският генетичен произход е мистериозен, защото е огледало на човешката история, пълна с изненади, изчезвания и връзки, които ни свързват с целия свят. Ако се вгледаме в нашето ДНК, ще видим не само миналото, а и бъдещето на една нация, която продължава да се преплита, но и да запазва своите най-дълбоки корени. Ако тази тема ви беше интересна,
ви препоръчваме да изгледате видеото за нереалната история на България, народът на Слънцето. Ще ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашето мнение в коментарите. Благодарим ви! Ще се видим в следващия епизод.